Sayonara, sayonara, sayonara. И също така за най-бързото Ауди в град Правец. Значи от Йонко шефа. Той поздравява най-вече мъдоженците. Братовчена Мариан, братовчетката Албена и Елена най-вече, която се прибрала от Франция. Да го мъжи всички. И за брат му Стефан, за всички негови братя. И за всички снахи, за двете му момчета. И за братовчета Мариан специално. И за жената. Ако може, хайде, Мариан. Хайде, Йована! Значи, 100 точки за оркестъра! За шефа Йонко, 100 точки! Айде, Иляне! Рака! Ча! Рака! Ча! Рака! Ча! Рака! Ча! И така, 50 точки за Видео Лазар и 100 точки за оркестър Степчове. Let's go! Айде! Хо! Хайде, Зарина, Генане! Рай! Чей! Чей! Значи он богат, за той не е богат. По душа е богат. Йона! Йона! Чай ми, чай ми, чай ме, Йона, Йона, тунки каги лава, Йона, Йона, за всички таковско племе, таковите, таковите, ова най, ой, каги лава, байде, ра, чай, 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 ръка, чай, ръка. Значи, от Йонко за брат му Марин, за неговото семейство, за неговите деца, който се намира в Испания. Хо! Айде, Йонко, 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 ра! Тен, тен, еле, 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 ла! Хо! За шефа Йонко, за шефа Йонко, за най-яката строителна фирма, за най-яката строителна фирма в София област номер едно. За шефа Йонко, шефа Йонко, Гинава, ой, Гинава, шефа Йонко, шефа Йонко, Гинава, ой, Яша, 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 ра, ша, ра, ка, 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 ка. От класата само за Стефан, това е човека, най-големия! И за Янка, специално за неговата съпруга, специално за всички гости! За напред, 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 за Йонко шефа! Напред, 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 за шефа! За най-яката сравнителна фирма и лава! Значи, за Йонко шефа, който поддържа 10 семейства! Ла-на-ни-на! В Софийска област! Ла-на-ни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 -на! Значи, правец, правец, правец! Yes, yes, yes! Айде, Йонко шефе, шефе! Ха-ха, ха-ха! Че, че, че! Ой, най-бабро шефи, ай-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 
напред, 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 напред. Лама, лама. Значи, Йонко и Неси, неговите деца си имат всичко, казва. Апартамент и къща. Аха.
Сомино! Само за видео Лазар специално. Теба, дебла, деба, са стипе. Теба, няно, дебла, печаве. Барби, бия, бара, лиги, тики, ра. Тега, оду, бия, бика. Теба, за... Значи, Йонко му сравнява неговата майка, която има днес рожден ден. Нека да му режим и слава. Браво! И неговия баща! Значи, майка Румяна! Дежи ми здрава! И за Тошко! Това е шефа, шефа! Наследника на Йонко! Капитана! И на дядо си, разбира се! Всичко си имам, Господи! Здраве, късмети, много пари, моето богатство за моите деца и моите златни ночета. Всичко си има, Йонко бе, здраве, късмети, много пари, неговите деца са неговото лично. И за Стойчо, ама... За Стойчов! Значи, за Тошко! И за Матора Ивана! За Тошко специално! Айде, Тошко, Тошко, бе! Рака, чака и лака, бе! Това си не! Значи, за Тошко шлифа свинцяма и халифи паре. Една пара! И още една пара! И още една пара! Лечо! Аби Тошко парла лига! Памате! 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 За шефа Йонко, чирина табита. За шефа Йонко. Значи връчетките Елена и Албене да се увярат тука. Йонко казва, те не са вратошетки, не са му сестри. Защото сестри няма. За тях. И за принцеса Иоанна. Всичко си имам, Господи, цял века следи да говори. Моето богатство са моите деца и моите златни ручета. Всичко си имам, Господи, цял века следи да говори. Богатство са моите деца. И Васово, продължаваме поздрава на малката принцеса на Йоанка. За принцеса Йоанка от таткото и от майката Талава да се качи в YouTube. Си Талава за Йоанка. Да. За Йоанна принцесата. Вайде гара гара гари да да. Вайде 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 гара гари да да. Why Isi mami romi mecha ya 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 mama na mama na mama na mama
тук е гилава. Осичо, пенемато да, а и гила печаяки. Обичаяки гила, лава, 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 лава. Аз ще включа всичко после. Мечо, след малко ще включа всичко. Ла на ди дра на ди дра на на ди дра на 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 и да, и да, и да, и да, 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 да. За Йоана, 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 за шефа Йоко, айде шефе, шефе Йоко.